Смениха си компютрите, дигнаха си заплатите с 180% някъде, сигурно на ръководството с 20, на служителите с 2, средно толкова. И имат 18 милиона печалба, забележете, по сметките си от това увеличение на цената на водата. Тоест бръкнаха на хората в джобовете по-дълбоко и това е резултат. Неизпълнена инвестиционна програма, увеличиха се загуби на води и така нататък. Тоест, освен проблема с топлификация, и се готви още една секира, на 36 заседанието, преди няколко дена имаше митинг, на 23-ти тук пак ще има митинг по 10 часа, и на 30-ти, когато е закрито заседание горе, традиционно граждани няма да пуснат, само Майя се преборва да отиде, аз един-два пъти се преборих да отида, но те обикновен граждани не пускат горе на тези открити и обществени обсъждания и така нататък. Така че, моля ви, който може, да дойде тук на 23 от 10 часа и на 30 от 10 часа, да им кажем, че сме против това да защитават интересите на Софийска вода в случая и на енергийните дружества, както е другия протест днешния, а да отчитат обществения интерес. Хората не могат да им плащат по време на кризата за техните несвършени работи. Увеличени загуби на вода, в София забележете с 1%, неизградена канализация на сумати, големи обширни площи и територии, така че борбата трябва да продължи да си извършат работата. Ако не, да се готва, той вест само е минал мандата на Иван Иванов. Просто трябва да бъде освободен, ако трябва да бъде и разследван за тия действия и бездействия през годините,
и да се изберат, както бяхме издигнали кандидат. Беше кандидат на гражданите и на борещите се за справедливи условия, или друг човек да дойде в КЕВР, който да защитава интересите на обикновените граждани, на мнозинството български граждани. На 30 декември в 10 часа всички тук, за да се противопоставим срещу повишаването на цената на софийска вода, на питейната вода за столичани с 6%. А след изборите ще преосновеем всички институции като КЕВР и ще изберем там хора, които ще защитават и интереса на гражданите. Не само на монополистите. 10 часа на 30. Централи са с най-добри цени. Защо в Габрово се раздават средства за уж енергийно бедните и се дават на топлофикация Габрово, след което тя удобно излиза в ремонт, няма отопление и си прибира цени. И студения резерв. Да не говорим за студения резерв. Господин Иванов, не се кри! Ние сме прочели закона! Ало, не обикновено това е! Излезте да говорите с нас, обикновените! Цената на парното трябва да бъде намалена! Ние пак сте... Ало, не обикновения! За да ви кажем, вършете си работата! Защото след изборите ще има ревизия! Ревизия на всичко, което сте свършили за 5 години! Няма ти що общо! Не говорих за тя! До колко сте на работа?